Уважаеми зрители на TV Plus, отново сме на стадион Христо Ботев в Пловдив за началото на второто по време на срещата от 14-ти кръг на българската А група между отборите на Ботев Пловдив и Лудогорец. 0-0 след първите 45 минути, фойерверки и отново много приповдигната атмосфера на стадиона. Само че тук от сектора сега се издига една жълта димна завеса, която може да провокира съдията Таско Тасков да спре мача, докато се възстанови видимостта. Всеки момент в плен на тази завеса ще попаднете и вие, както съм и аз. Разбира се, че Таско спря от двобоя. Ще трябва да изчакаме няколко минути, в които може да направим едно кратко резюме на това, което стана преди почивката. Началните минути бяха по-добри за отбора на Ботев. Четвърт час или може би 20-тина минутки след началото на матча домакините по-често владееха. Опитваха с продължителни разигравания да притиснат съперника. Създадоха едно положение, пропуснато от Тодор Неделев, но след това, след 20-та минута, състава на Лудогорец взе инициативата и трябва да кажем, че я държа до края на полувремето доста сериозно предимство за гостите във владението на топката. От това произлязоха две добри ситуации. В първата Франгела излезе сам срещу вратар Христо Иванов, който се хвърли в краката му и успя да блокира Лудена. А в самия край на полувремето от фаул Емил Грегоров изпрати топката много близо до дясната града, но тя излезе в аут. Ето съставите на двата отбора. Не видях да са извършени смени, поне нямаш такива индикации от четвъртия съдия Димитър Андреев. За това 22-мата са за Ботев на вратата с номер 1 Христо Иванов, пред него 11 Йордан Христов, 3 капитана Караславов, 5 Бобан Гранчаров, 89 Станчев, 16 Иржак, 10 Паласуелос, с номер 7 Мариан Огнянов, 8 Неделев, 19 Иван Цветков, 18 Костов. Все още не се разнася димката. Тук е горе-долу като бойно положение, но предполагам, че всеки момент, поне до минути, матча ще продължи. Голубовеч на вратата на Лудогорец, пред него 25 Минев, 27 Моци, 33 Гулден, 77 Витини, 18 Дяков, 8 Генчев, 22 Мирослав Иванов, 73 Иван Стоянов, 99 Франгела и с номер 23 е капитана на отбора Грегоров. Таско Тасков ръководи матча без грешки през първото по време и той и неговите помощници Цветан Трифонов и Валентин Добрев. Имаше 2-3 засади в едната и другата посока, коректно от съдени. Полека-лека се разнася димната завеса. Какво може да очакваме от второто по време? Футболистите на Ботев, предполагам, че са получени инструкции от Ферарио Спасов да играят тъй, както играеха в началото на матча. Когато опитваха и преса, тази преса, трябва да кажем, че затрудняваше в немалка степен футболистите на Ивайло Петев. Но след това на плодичари, като се малко се поудръпнаха, приеха играта в своята половина. Знаете, че Лудогорец това и чака. И отбора базира играта си на повече владеене на топката, която вече майче е в игра. Таско Тасков очевидно като застане на центъра има видимост и към едната и към другата врата. Аз не мога да ви кажа такова нещо за себе си, но мисля, че всеки момент всичко ще се нормализира. Така че със сигурност продължението ще бъде някъде около 5-6 минути, като сложим стандартните 3 за извършените смени, евентуално през втората част. Нарушение сега на Козмо Моци, много грубо влизане в краката на, мисля, че това е Костов, точно така, Станислав Костов. Тук Таско Тасков обаче трябва да се позамисли за картон. Първото по време двата отбора играха много коректно. Ето го. Ето го жълтия картон. Може би имаше леки искри, но пак не провокирани от някакви грубости от едната или от другата страна. Това беше всъщност и непристойната поява от началото на матча. Любомир Гулдан извършва нарушение, за което получава и жълт картон. Това е повторение на ситуацията. Ето, погледнете, опасна игра, много опасна игра на Гулдан. Няма проблеми с Станислав Костов. Точно като опасна игра е охарактеризирал и това влизане и нарушението съдията Таско Таско, защото виждате да вдига високо ръката си. Тоест ударът е непряк. Нарушение на Бобан Гранчаров в атака. Успя високият централен бранител да стигне до топката, но очевидно е фаулиран. Фаулист на Лудогорец. Точно 50 минути от началото на матча. 0-0 все още.
Днешният междинен кръг не се радва на особено висока резултатност. Вие знаете това. А ние отново насочваме вниманието тук към събитията на стадион Христо Ботев. Очакванията като че ли бяха за малко по-топло време, но иначе терена е в чудесно състояние. Опит да бъде намерен Неделев. Витиния не си играе с огъня, чисти. И Йордан Минев с превъзходно спиране на топката, но с лош пас. След това Стефан Станчев. Няма решение, макар да застана футболист на Лудогорец, на пътя на Стефан Станчев. Това беше самия Минев. Съдията прецени, че Минев просто нямало как да се отмести, за да мине футболиста на Ботев. Тъч за Лудогорец. Може би около 8000 зрители на стадиона присъстват. Великолепна посещаемост, като се не получи и деня е работен. А и часът много неудобен, 14.30. Ирижек към Станчев, той за Иван Цветков. Отново е Стефан Станчев. Гранчаров. Много опит, а и много ръст в двамата централни отбранители на Ботев Полив. Боян Гранчаров и Асен Караславов. Сега Франк Гила, добър дрибъл на Коди Гуареца, който е фалиран. Имаше някои там добри намеси. Но Франк Гила през първото по време беше разсеян в най-малка част от него, а пропусна и най-добрата възможност от игра за състава на Гуарец. Дяков. Юстав Иванов. Тук е зад гърба на защитата. Към Моци, към Гела, простете. Замахва да се стигне тук до грешка на Асен Караславов, но се оказва, че Гела е играл с ръка. Още веднъж никакво съмнение отново. И понеже похвалих съдийството през първата част, тези добри и спокойни изяви на арбитрите са продиктувани най-вече от кавалерското поведение на двата отбора, които опитват да се надиграват всеки според способностите си. Булдън. Добра технична игра на Генчев. След това обаче Светослав Дяков сякаш се спъна в топката. Отново Генчев. Минев. Иван Стоянов. Решение срещу Иван Стоянов. Изпълнено и Родан Минев. Това е много опасно. Той е в наказателното поле. Опита по високо подаване към Грагоров. Сега е един шут, втори далечен и аут. Станислав Генчев миналата седмица с удар отгоре-долу такава дистанция, може би малко по-голяма, реши дербито срещу Левски, отбелязвайки втория гол за своя отбор. Това е добра възможност, но топката не стига до Неделев. Когато играят на по-високи обороти и пресират съперника в половината му, нещата на Ботев се получават. Затова и играчите на Ивало Петър се стараят така акуратно да владеят, колкото се може по-дълго, макар и в много голяма част от първото по време, когато те действително имаха подобно превъзходство. От него да не произлизаше на практика нищо. Но старата максима гласи, че няма как да ти вкарат гол, след като ти играеш непрекъснато с топката. Добре измъкна Генчев. Сега Светослав Дяков към Витиния. Витиния и Гела са в лявата зона. Витиния сменя посоката. Подаване за Мирослав Иванов. Там дебнеше Иван Стоянов за грешка, но Христо Иванов не направи такава.
Този път Бобан Грънчаров, мисля, че сам си призна, че е извършил нарушение. Там се получи някакъв карамбол, падна на Мирослав Иванов на тревата. Ето го сега Мирослав Иванов. Минев. Григоров. Великолепна идея на Григоров. С едно докосване. Добре изтегли тялото. С мекия си глезен пусна тази топка. Но Иван Стоянов не може да стигне до нея. Беше изправен от вратаря на Христо Иванов. Мариан Огнянов. Не може да владе. И след това извършва нарушение. Миро Иванов. Стоянов. Гела. И отново нарушение. Гулдън наскочи Иван Цветков. Мариан Огнянов. Паласуелос. Огнянов. Станислав Костов опита много хубаво да изведе Иван Цветков. Този път защитата на отбора действаше много внимателно. Между другото, такива атаки като предходната са много характерни за играта на Ботев. Ясен удар и виждате високите футболисти, централните бранители на Ботев вече да са около наказателното поле. Иначе топката е на практика в центъра на терена на Делев. Изненада се получи тук Йордан Христов отдясно. Защитата е неподготвена, опасно подаване. Имаше там игра с ръка обаче. Имаше игра с ръка, няма да свири Таско. Ще видим повторението. Всички реагираха от състава на Ботев. Това, разбира се, е нещо нормално. И ето сега интервенция срещу съдията. Вербална все още на този етап. Тези неща се укротяват само по един начин с картони. А картона е за Йордан Христов. Да видим обаче сега повторение на ситуацията. Това беше най-конфликтният момент от началото на матча. Тук ботевистите и успяха да излъжат своя съперник с тази атака. Оу! Никакво съмнение. Франк Гела игра с ръка, тя беше далече от тялото. Това беше пропуск на Таско Тасков. Тук трябваше да има дуспа за Ботев. Вярно е, че аз не бих казал, че Гела игра умишлено, но това си остава до неговата несръчност. А той наистина игра по този начин. Просто няма мотив, по който съдията, освен ако не е видял, разбира се, да не посочи бялата точка, но мисля, че тук трябваше да му помогне и помощникът Цветан Трифонов от близката страна, защото той имаше идеална видимост. Не вярвам преценката да е била, че играта с ръка е неволна, защото тя беше много-много далеч от тялото на Франк Гела. Тъй, че вече станахме свидетели на първата сериозна грешка на съдиите. За съжаление, сега Гела подава опасно към Гъргоров наказателното поле. Добра намеса на Стефан Станчев и условия за контратака. Иржак е с топката. Със сигурност по-добрата опция беше да се търси Станислав Костов в дясно. Пред него имаше повече пространство. Тук се срещам за една много любопитна статистика. Откакто е член на А-група, състава на Лудогорец никога не е получавал дуспа в своя вреда. Няма такъв случай. Като прибавим към 30-те мача от миналия сезон и 14-те от този вече, цифрата наистина става много впечатляваща. А тук Мариан Огнянов извърши нарушение срещу Дяков. Може би няма да е зле да видим още веднъж ситуацията, при която Франк Гела игра с ръка. Защото наистина това ще се коментира много надълго и на широко. Ето, великолепна работа на нашия режисьор.
Никакво съмнение няма тук. Абсолютно никакво съмнение. Ако беше изкочил Гела, щеше да се получи един чудесен волейболен блок. Малко повече от час игра на стадион Христо Ботев. Голове няма. Ботев срещу Лудогорец. Продължават при резултат 0-0 и смяна. Точно си задавах въпроса, защо Марселиньо все още не се е появил в игра. Очевидно, звездата на Лудогорец или има някаква травма, което е по-вероятно, или не се намира в най-добрата си форма. Видим обаче дали точно Дяков ще напусне терена. Марселиньо вече е готов до страничната линия. Емоци връща към Уруш Голубович. Това е Гулден. Настрой се публиката срещу съдийската тройка. За съжаление, това е положението. Минутки преди това похвалиха тримата арбитри, че се справяха идеално с работата си и нямаше никакви претенции от едната и от другата страна. Но ето, че стигнахме до тази 60-та минута. Мариан Огнянов. Станчев в неговата зона. Мариан Огнянов продължава да дриблира. Сам и го прави великолепно. Мариан Огнянов наближава наказателното поле. Последния момент успя да му измъкне топката обаче. Върналия се назад Иван Стоянов. И това е вече нарушение според съдията Таско Тасков на Стефан Станчев. Иван Стоянов ще напусне терена вместо него Марселиньо. Нещата с Светослав Дяков са се развили благоприятно за футболиста и така. Нямате нужда от превод, уважаеми зрители. За да ви казвам какво скандира публиката. Нещо така разпространено по българските стадиони. Но бъдете сигурни, че това не е само в България. Сега Мирослав Иванов с едно докосване. Добре е към Марселиньо. Първо отиграване на бразилеца. Йордан Христов е срещу него. Опита да дублира Витина. Марселиньо обаче играе само пасен удар. И Христо Иванов е на точната позиция. Добра атака на състава на Лудогорец и още с първото си отиграване Марселиньо загатва за това какви са намеренията и на Ивайло Петев и лично неговите. Ще има много скоро и втора смяна в състава на Лудогорец. Явно е, че Петев няма да чака последните минути. Отбора му ще търси победа. Но победата търсят и домакините. Моци. Йордан Минев. Нарушение в атака на Франк Гила. Доста се поизнерви мача. Не бих казал, че качеството на игра обаче е паднало. То поначало не беше и кой знае колко високо преди почивката. Но двата отбора продължават в същия дух. Ето, ще трябва да излезе. Дяков очевидно има проблеми. Светослав Дяков и вместо него с номер 14 е Мичел Бурзорг. Мичел Бурцорк е холандец, знаете го, дългокоси футболист с номер 14. Марселиньо връща към Минев. Там Григоров няма шансове за такава топка срещу Асен Караславов. Йордан Христов чисти на странично хвърляне. Минев ще изпълнява. Thank you.
Витиня. Моци. Гулден. Пълсуелс не можа да спре това подаване, но топката беше изчистена в половината на отборец. Трябва да кажем, че в началото на това полувреме от него са изминали 20 минути, разбира се по-малко, защото имаше спиране на играта. Отбора на Ботев опитва да копира играта си от първото полувреме и това определено му носи успех. Било е далеч по-равностоен. Други въпроса, дали ще успеят да поддържат на това ниво домакините до края на матча. Сега чудесна игра на Иван Цветков. Да видим какво ще направи гол майстора на Ботев. Не можа да се справи с двама съперници. След това извършено нарушение от страна на Болен Гранчаров. Мирослав Иванов и от главата на много добре играещия Йордан Христов. Топката е в тъч. Бурцорг. Гулден към Моци. Миро Иванов. Марселино е в ляво. И много добър спагат отново на Йордан Христов. Марселино много опасно минаваше покрай него. Премерено действие обаче на десния бранител на Ботев. Ето погледнете още веднъж. Издебна точния момент, за да избие топката в ъглов удар. Григоров ще изпълнява. Центриране на Григоров. Удар с глава и точно в ръцете на отново добре пасирания Христо Иванов. Станислав Костов. Нарушение срещу номер 18 и това ще бъде жълт картон, най-вероятно за Йордан Минев. Да, точно така. Жълт картон за Йордан Минев. Още веднъж Генчев не можа да владее. Тук се получи някакъв рикошет. И нарушение имаше на Минев, но чак пък за картон. Не знам, през първото по време според мен имаше ситуация, която беше далеч повече за официално предупреждение. Неделев опасно подаване в наказателното поле. Рош Голубович разчел излизането си. Мирослав Иванов. Григоров. Възможно за бърза контратака. Тима отгоре се изнесе в средата на терена и в половината на Ботев. Сега Генчев към Марселиньо. Мирослав Иванов е забравен наляво. Григоров. Много добро подаване към Мирослав Иванов. Засада няма. Опасна възможност за Лудогорец и това е автогол. 1-0 за гостите. Автогол на Бобен Гранчаров. Атаката наистина беше много добра. Гранчаров протегна там нелепо крак и излъга Христо Иванов. Така че гостите повеждат в 70-та минута на матча с 1-0. Имаше претенции там. Гранчаров вдигаше ръка към съдията. Лично моето мнение е, че засада нямаше в момента на подаването към Мирослав Иванов. Ето виждате. Никакви съмнения абсолютно. Така че ето защо футболистите трябва да си гледат играта, а не да ръкомахат на съдиите. Тук, между другото, ако Гранчаров не бе загубил време да дига ръка и да гледа към помощник съдията, може би щеше да се придвижи по-бързо и реакцията му да бъде по-адекватна. Ето виждате повторение на ситуацията. А той в момента на паса към Мирослав Иванов реши да подсказва на съдията, че има засада. Никаква засада нямаше и резултата е 1-0 за състава на Лудогорец с автогола на Болен Гранчаров. Сега вече за Ботев става далеч по-трудно. Явно ще трябва Ферерио Спасов да предприема някакви мерки в атака. Време за губене няма. На 70-та минута да кажем, че ще има 5-6 продължения заради спирането на играта. Гранчаров връща с глава към вратаря Христо Иванов.
Арсениньо. Гела. Удар на Гела, безопасен. Пълсуелос. Ижък. Мирян Огнянов към Пълсуелос. Много лошо подаване на испанеца. Очаквана смяна се подготвя в състава на Ботев Пловдив. Ван дер Виера, бразилският нападател, ще влезе на терена. Не видим обаче на чие място. Това е много любопитно. Иван Цветков се подхлъзна. Краславов. Мариан Огнянов. Опит да бъде намерен на Йордан Христов. От неговата зона вярно стана гола, но трябва пък да кажем, че и атаката на гостите беше много силна. Тасков отново си навлича гнева на публиката, но има футболист на Лудогорец, който е на тревата. Двойна ще бъде смяната. Двамата бразилци, Артур Енрике и Ван дер Виера. Мариан Огнянов е първият футболист, който ще напусне терена. Така че от един път на игрището се засили много, много сериозно бразилското присъствие след влизането на Марселино. Дадим сега кой е другия футболист на Ботев, който ще седне на скамейката. Аплодисменти за Мариан Огнянов, за желанието, с което игра. Това мисля, че е повече от логична смяна. Рубен на Пълсуелос напуска терена. И така, Артур Енрике и Вандер в игра в тези последни, казвам ги направо, повече от 20 минути. Въпреки че виждате 73-та да е изписано. Онези от вас, които по-късно са пуснали телевизорите през второто по време, знаят, че играта беше спрена за 3-4 минутки. Ето го сега Вандер. Добро владение на бразилеца. И веднага се изостря атаката за състава на Ботев Пловдив. Това е нарушение, но извън наказателното поле. Определено Йордан Минев фаулира Стефан Станчев. Ето че Михаил Александров ще влиза на терена. Това е третата смяна, която извършва Ивайло Петев. Но сега се предполага, че отбора на Ботев ще поотвори малко пространство за защитата и това е идеята с включването на Александров. Неделев е за топката. Почти цели отбор на Ботев и всички играчи на Лудогореца в наказателното поле. Да видим. Неделев. Не лошо подаване. Получи се там и рикошет, но топката падна на главата на футболист в зелено. Енрике. Йордан Христов. Неделев. Грешно подаване на Неделев. Мат футболист е. Разбира се, някой от публиката не му се сърди за някои грешки, които направи в матча. Франк Гела е човекът, който ще напусне терена. Този мач на Гела не беше кой знае колко успешен за него. Михаил Александров с номер 7. Така че отбора на Лудогорец извърши трите си смени, а Ферерио Спасов има право на още една. Нарушение на Григоров.
Бобан Гранчаров. Човека с чийто автогол гостите водят на стадион Христо Ботев в Пловдив. Опит за дълго подаване зад защитата. Добре се справя Любомир Гулден. Йордан Христов. Процок му отне. И за кого е тъчен? Направо не знаеш на къде да дигне флагът. Помощникът Цветан Трифонов. Та за това се наложи Таско да взима решение сам. Макар да беше на 30 метра от ситуацията и той даде тъч за Ботев. В такъв случай съдията може и да не е бил сигурен, но взима соломоновско решение, за да не го награби пак публиката. Тя не е забравила. Постана в 60-та минута. Сега Наделев успява да чукне тази топка изпод краката на Борцорк. Но тя е върната за Урус Голубович. Борцорк отново. Вандер. Великолепна техника на Вандер Виера. Но не срещна разбирателство от своите колеги. Иван Цветков тръгна за тази безнадежна топка, колкото да опита да притесни по някакъв начин Голубович. Сега удар Минев в атака. Григоров с едно докосване към Марселиньо. Марселиньо, опасно центриране. Йордан Христов. Имаше там, според мен, леко неразбирателство между него и вратаря. Грешка на Неделев, няма игра с ръка. Това е такава преценката на съдията и тъч. В полза на Лудогорец. И пак тъч. Такава игра е много по вкуса на гостите от Разград. Те водят в резултата. Предната им, разбира се, доста крехка, но самия факт, че топката е далеч от вратата на Голубович. Е успокоителен за тях. На 79-та минута започна да тече. Проблеми с футболист на Ботев Пловдив. Но това като че ли е Неделев. Във всеки случай, трябва да кажем, че състава на Ботев беше абсолютно равностоен. Разбира се, в периодите, в които Лудогорец си владееше топката, Ботев се бранеше и то го правеше добре. Допусна една-две опасности само. Да видим какво стана тук с Неделев. Получили някакъв удар днес, според мен. Но, в крайна сметка, може би и по-големи опити с работеност на тима на Лудогорец си казаха тежката дума. Или поне е така до този момент. Като пак казвам, не бива да забравяме спорната ситуация в 60-те минути. Всъщност тя беше безспорна, няма защо да го крием. По някой път тези неща много променят и настройката на футболистите, и ако щете подхода им към матча. Да оставяме всичко това да го решават съдийската комисия. Тя е тази, която ще оценява как се е представил съдията Таско Тасков и неговите помощници, пак казвам, защото ми се струва, че в тази ситуация Цветан Трифонов трябваше да помогне на главния съдия, при положение, че той не е видял за какво става дума. В този ред на мисли да ви кажа, че съдийски наблюдател на мача е Любе Спасов, не се съмнявам, че както винаги той коректно ще отрази случилото се на терена. Проблемите за Неделев продължават. Има от си за още една смяна в състава на Ботев Пловдив. Но виждате, че домакините доста разпокъсаха играта си в последните минути. С изключение на една по-добра атака, при която се стигна до нарушение и пряк свободен удар отстрани, но нищо интересно пред Урус Голубович. Въпреки желанието на ботевистите да играят по-често, с каквото Хабиб Бамугол влиза едно много сериозно име на терена, вярно не във формата, която стана известен преди десетина години.
т.е. френски паспорт от Буркина Фасо. Имал съм удоволствието и възможността да коментирам мачове на Бамого тогава, когато играеше в френската първа лига за Олимпик Марсилия, за Нант, за Ница. Вече, може да се каже, в заника на кариерата си, но все пак може да помогне, особено в първенство като нашето, на състава на Ботев Пловдив. Жак. Иван Цветков опитва комбинация с Бамого, изпреварен. Моци игра добре. Сега Мирослав Иванов. Григоров. Марселиньо. Натисна го Асен Караславов, но топката остава притежание на гостите. Ето в този компонент те превъзхождат своя съперник. Ботев играе много ентусиазирано, но от завързаните ситуации по-често победители излизат играчите на Петев. Йордан Минев. Опасно подаване на Минев. И отново грешка. Много груба грешка на Бобен Гранчаров, който направо сервира топката на крака на Гаргоров. И ако не беше брилянтната вратарска изява на Христо Иванов, мача окончателно отиваше по дяволите за състава на Ботев. Петев явно усети момента, че съперника е леко стресиран и подкана своите футболисти да атакуват непрекъснато. Това е един добър, един умен подход. Бамого. Добро изпълнение на Бамого. Това е Вандер. Двамата са отлични техници. Вандер е задържан. Мисля, че беше време тук съдията да покаже картон. Веднъж, два пъти, три пъти Бурцорк успя да спре Вандер Виера най-после, но топката е доста далеч от вратата. Видяхте още веднъж. Много сериозната грешка на Бобан Гранчаров и изключителното спасяване на вратаря Иванов. Сега Вандер подава топката в наказателното поле. Безопасно отново тя е изчистена. Играва с ръка Вандер, това показва на съдията Таско Тасков. Гулден. Йордан Минев. Продължителен пробив на Йордан Минев. Сега една грешка на гостите при разиграването, но това е много неточно подаване. Безнадежна топка за Хабиб Бамого. И тъч за Лудогорец. Виждате как... Или може би вие не виждате, аз трябва да ви кажа. Ферари Успазов подканва футболистите си да атакуват съперника при изнасянето на топката. Витина хвърли. Йордан Христов. Много тъжно този път за Ботев. Вандер. Добре държи топката Вандер, но май прекалява малко. Сега ще опита да хвърли силно по-английски и може би по-бразилски Вандер. Видяхте, че успя. Сега може да има някакво разбъркване там в наказателното поле. Топката беше добре изчистена. Да видим сега и пак добра намеса този път Йордан Минев. Стабилно играят гостите в защита. Не допускат никакви опасности за Уруш Голубович. Йордан Христов. Асен Караславов успя някакси да подаде. Това е нарушение. Това да беше срещу Станислав Костов. Вандер забравен, забравен в страни. Няма кой да му подаде. Едва сега. Двама срещу него.
Витини и Мирослав Иванов. Ето го центрира, това е Вандер! Иван Цветков! И няма гол! Няма гол! Засада е вдигната. Ще видим повторение на ситуацията. Иван Цветков кара топката в мрежата, но радостта неговата и на публиката е преждевременна. Беше вдигнал флага съдията Цветан Трифонов. Да видим положението. Мисля си, че тук обаче отново има съдийска грешка. Сега да видим дали Иван Цветков, беше човека зад защитата. Още ще има повторение на тази ситуация. Имаше, да, действително футболист в жълто, който беше последен, най-близо до вратаря. Но дали това бе Иван Цветков, уважаеми зрители? Да видим. Ето го центрирането. Никаква засада! Никаква засада! Много груба грешка на помощник съдията Цветан Трифонов. Иван Цветков беше покрит поне с един метър. Излезе за защитата. Трифонов трябваше тук да изчака, за да види кой ще играе с топката. Той не го направи. И Ботев в този случай може да се каже, че беше ощетен. Жалко, защото се разваля духа на играта по този начин. Хвърчат бутилки от трибуните към резервната скамейка на гостите. Това също не е добре. Истина е обаче, че домакините са много гневни заради това, което се случи. Като оставим настрани отсъдената дуспа в 60-та минута, сега отменен гол на Иван Цветков, при положение, че нямаше абсолютно никаква засада на централния нападател на пловдивчани. Йордан Минев сега е с топката. Продължава индивидуалната игра на Йордан Минев, опит да бъде намерен Мирослав Иванов. Отново Миро Иванов. Марсениньо. Опитва да задържи Марсениньо. Добра намеса на Иржек. Той прави добро впечатление с играта си. Със сигурност Ботев ще отнесе наказание за тези бутилки с вода, които бяха хвърлени към резервната скамейка на гостите. Може би отново ще видим повторение на конфликтната ситуация. Просто тези два момента със сигурност ще взриват футболната общественост в България. По-лошото е, че и двата случая бяха в една посока. Мислите на Ботев сега изнасят топката. Поредно дълго подаване. Беше изпреварен Иван Цветков. Марселиньо. Нарушение срещу Марселиньо. Тук има фаул, разбира се. Бобан Гранчаров го извърши. Човека, който вкара единствения гол в този матч, но за зла негова беда и на отбора му в собствената врата. Бурцор към Мирослав Иванов. Отново Миро Иванов. Сега вече нарушение няма. Иржек търси Иван Цветков. Коридор ще стигне до топката. Нападателя на Ботев. Моци. Опитва да убеди помощник съдията, че Цветков е играл последен с нея. Отново Иван Цветков. Енрике към Вандер. Готвеше се да бие Вандер. Нарушение срещу него. Пряк свободен удар. Не е лоша възможност. За изпълнител с десния крак обаче. Казвам обаче, защото иначе Иван Цветков умее от подобни ситуации да вкарва. Но знаете, че той е левичар. И все пак шанс за състава на Ботев в последната от 90-те минути. Любопитен съм да видя какво 5 минути продължение. Той е заради спирането на играта, което беше някъде около 2-3 минути. Сега те е преценил, че смените са отнели не повече от 2 минутки, но това си, разбира се, негово право. Сега да видим какво ще изберат като изпълнение домакините. Вандер, удар, получава се рикошет и топката излиза в ъглов удар. Вдясно от Урош Голубович ще бъде поставена тя.
Добър в наказателното поле. Таско Тасков решава малко да поохлади нервите на футболистите, защото не се съмнявайте, там дърпането и бутането е голямо. Отново центрирана емоции над всички. Понисички е Вандер. Се беше върна пред дъгата. Тук Йордан Христов с добра намеса. Обаче съдията е видял нарушение на Йордан Христов. Той не е съгласен. Бурцорг сега. Няма да пропусне възможността да полежи малко, но това си влиза в играта. Да видим още веднъж. Честно казано, тук много не разбрах точно за какво беше отсъден този пряк свободен удар. Може би пък и Йордан Христов да е пипнал топката с ръка, но виждате как се привива Бурцорг. Ще продължи играта. Но видяхте отново. Една минута не се игра. Гранчаров. Йордан Христов. Загуби тук топката Йордан Христов. Сега възможност за състава на Лудогорец да реши всичко. Марселиньо. Марселиньо подаване към Гаргоров. Неточен удар на капитана на Лудогорец. Засада няма, но може би най-бавният футболист от Ботев беше на върха на атаката. Сега нарушение срещу Бобен Гранчаров, срещу излезния напред Уруш Голубович. Това отсъжда съдията Таско Тасков. Три минутки вече изтекоха от даденото продължение. Остават още две. Да видим още веднъж. Имаше ли фаул тука? Не знам, общо взето тази ситуация беше спорна, още повече, че в крайна сметка вратаря беше извън наказателното поле. Но там неговите привилегии не са такива, каквито са в вратарското, да кажем. Но приемаме, че имаше някакъв контакт между Бобан Гранчаров и Уруш Голубович. Витиня изчиства в тъч. Иван Цветков бърза, но няма на кого да подаде Цветков. Бъмого. Витиня успя да принуди Бъмого да връща назад. А сега Йордан Христов, Иван Цветков, отново Бъмого. И пак Иван Цветков. Върна се назад Марселино, пресече този пас. Сега Бурцорг. Емил Григоров. Жалко, че този иначе така не електризира с матч, макар и да не даде на зрителите кой знае колко страхотен футбол. Ще бъде коментирана дълго и на широко, и то не заради играта на двата отбора, която смея да твърдя, че беше достойна, а заради тези две много-много груби грешки на съдийската тройка. Сега Иван Цветков. Козми Моци извърши нарушение. Дори сега тук обаче да имаше фал наистина. Тук честно казано, пък аз се съмнявам, че имаше нарушение, но затова си имам повторение. Нов картон, той е за Мирослав Иванов. Може би последна възможност за състава на Ботев. О, да, имаше фал, това е така. Последна възможност, защото 5 минути изтекоха. Не вярвам съдията Таско Тасков да пусне играта да продължи повече. Вандер центрира. Възможност за далечен удар. Енрике обаче не особено добро изпълнение. И корнер. Е, това вече ще бъде последния шанс. Емил Григоров само не е в наказателното поле.
Там обаче е вратар Христо Иванов. Центриране на първата града. Сега ще има голямо разбъркване. И съдията свири край на матча. И мисля си, че можеш още 2-3 секунди. 2-3 секунди, не е край. Нарушение, правилно. Правилно, нарушение и жълт картон за Вандер. Да видим за какво. Помисли, че свири край на матча Таско Тасков. В момента, в който футболиста на Ботев замахваше към топката. В крайна сметка, като оставим на страни страничните фактори, да, ето го момента, в който беше отсъдена засада, Вандер получи жълт картон заради това, че изрита топката. Като оставим на страни страничните фактори, които без никакво съмнение повлияха на резултата, отборът на Лудогорец изигра добре мача. Доминираше в по-голямата част на първото по време. Второто беше равностойно, но доста разпокъсано от едната и от другата страна. И просто по-големи опит на шампионите ги дари с тези три точки, които почти сигурно ги правят. И есенен първенец, въпреки че има още един кръг до края на първенството. Матчът завършва по един неприятен начин, с бутилки, които летат към пистата, към скамейката на гостите. От феновете на Ботев Пловдив със сигурност недоволни от това, което стана, и най-вече от развоя на нещата. Ботев загуби от Лудогорец с 0-1 с автогола, който Бобан Гранчаров си отбеляза в 70-та минута, но предполагам, че най-коментиран от този мач ще бъде не автогола на Бобан Гранчаров, който донесе до победа, който даде победата на състава на Лудогорец, а на двата много-много сериозни съдийски пропуска. Неотсъдената дуспа в 60-та минута за очевадна игра с ръка на Франгела и кристално чистия отменен гол на Иван Цветков заради несъществуваща засада. Жалко, че трябва да ги кажа тези неща, но предполагам, че те ще влязат и в нашото коментарно студио. Аз ще чуем и някои от главните действащи лица какво мислят по въпроса. Уважаеми зрители, с това аз, Борис Касалов, завършвам моя коментар, а вие останете с програмата на TV+, коментарното студио и репортера долу на пистата Росен Станчев.